Господин Петричев, предстои след малко връчването на деветата поредна титла. Сякаш този матч най-малко ще попадне в фокуса, но 3-0 си е 3-0. Е, добър резултат. Основно заради публиката, тъй като той треньора каза, че ние днес играхме заради публиката. Знаете, че отдавна вече сме шампиони, но в крайна сметка тези хора, които дойдоха днес, трябваше да ги зарадваме с добра игра и смятам, че го направихме. Очаквате ли отбора да играе толкова освободено и то срещу Левски, без да има оценяване, ако можем така да го кажем, след като вече не играете за нищо? Да, очаквах предвид това как играхме срещу Локомотив Пловдив, срещу ЦСКА София, срещу Левски. Напълно очаквано. При положение, че сме шампиони, играят освободено. Отдадохте заслуженото на Марселиньо. Какво може да кажете за него след толкова години? И всъщност бе анонсирано, че може да получи някакъв пост в клуба, освен изваждането на неговия номер. Не само Марселиньо. Повечето момчета, с които през годините сме постигнали тези успехи, трябва да знаят, че те са бъдещите кадри на Лудогорец. Аз само мога да кажа, че с Марселиньо съм от ден първи, от момента, в който това момче стъпи на този терен. Сме заедно с него и го има много повече, отколкото футболист. Той за мен е приятел, близък човек, с който много пъти сме си говорили за нещата от живота, за семействата. Той е в моето сърце, както и в сърцето на целия менеджмент на клуба и на всички тия хора, които са на стадиона. Живот и здраве, нашите пътища най-вероятно ще се срещнат с Марселиньо. Под каква форма, времето ще покаже. А ли беше най-лесната от девете титли или вече не помните коя как е станала? Мисля, че да, тази беше лесна титла, лесна от гледна точка на ранното завършване, но сезона беше труден за нас. Ние изиграхме 14 мача повече от останалите отбори. Не беше лесно от спортно-техническа гледна точка до момента, в който, нали, не се откъснахме, но в крайна сметка всяка една титла си има своята цена. Да, тази година наистина беше по-спокойно, докато миналата си спомняте, че се реши в последния матч с Черноморе. Ще помните ли победа в последния матч, тъй като рекорд се търси без загуба да се завърши сезона? Не е само заради рекорда. Лудогорец винаги играе за победа. Така че... Любимата ви титла, ако може така да кажа? Моята любима? Да. Еми нямам любима, тъй като... За всичките тия 9 титли аз знам какъв труд има, така че всяка една сама по себе си е коства много труд и много лишения за всички нас. Така че не ги разделям по този начин. Благодаря.